Хм. Защо има мъже в затвора ми вече? Изчакай. А, изчакай. Пиги да не би да могат да не би да не могат да строят, брат. Брат, тия са много слаби. Пиги, Нют. А? Майко, може и да използвам той, за да ги унищожа. Добе, сега трябва да завърша този паркур, който е много лесен. Защо всичко стана лилаво? Навярно, защото е Пиги. О! За какво ли да използвам той въже? Може би някоя Пиги го е, без да иска го е изпусна. Той е изхода, за който използват Пиги. Аре, и аз си трябвам от тука. Майко, те са построили недър портал. То искам просто да взема един момент и да се насладя на той. Аре, чао, Пиги! Финалната битка идва и съм уверен, че ще бъде забавно. Не ме забравяйте!